Традиционно празникът преминава при изключителен интерес. Тази година честването на Трифон Зарезан ще започне в 11 часа и 30 минути в етнографско-възрожденският комплекс. Ритуалното зарязване на лозите ще бъде направено. Има участие на танцовия състав Хемус, на духовия оркестър. За поредна година ще бъде избран и царят на лозите, така че отново приканваме нашите съграждани традиционно да се включат в конкурса за домашно приготвени червени и бели вина и мезета, подходящи за тях. Желаещите да участват могат да се запишат на място в община Враца или на телефон 092 62 64 58.